добре дошли в моя YouTube канал. Преди малко се прибрах и ще ви покажа какво съм напазарувала от мола. Днес ходих конкретно да търся възглавнички за градинската си мебел, тъй като тази година реших, че ще ги сменя. Но в Пепко не открих такива, които да си пасват на самите мебели, затова и не ги купих. Най-вероятно ще потърся в Юлск или някъде другаде. От Пепко днес взех тази свещ. Между другото, тези свещи от Пепко са ми много любими. Наистина са много трайни и много добре ухаят. Самата опаковка е доста голяма, може да видите, и струват само 8 лева. Тази не я бях пробвала до сега и днес реших, че ще я взема. Като тази наистина ухая невероятно. Аз имам и златната зад мен, може да видите, имам черната, имам и розовата. Наистина тези свещи са ми много любими. Ние в къщи много обичаме да си палим свещи и всякакви ароматни пръчици, каквото се сетите. Най-любимите ми пръчици са тези на сандалово дърво, като тези конкретно ги взех от Дубай с капсули от тамян, тъй като аз много обичам миризмата на тамян и си паля от тях, но се оказа, че тези капсули въобще не горят. Но тогава момчето каза, тези капсули с тамян са най-добрите, наистина лесно горят, ухаят невероятно. Да, най-вероятно ухаят, но при мен не горят. Затова използвам тези пръчици, които са на сандалово дърво и наистина миризмата е невероятна. След това, след Пепко, реших да отида до една книжарница, за да потърся една конкретна книга, която моята приятелка ми я препоръча и каза, че тази книга наистина е невероятна. Казва се "Как да преодолеем безпокойството и да се радваме на живота". Ето я. Тя ми я препоръча тази книга и каза, че наистина е много добра. Намерих я най-накрая, ще я прочета и ще видим дали наистина е толкова добра, колкото твърдят. След това, след книжарницата, реших, че ще вляза до DM, тъй като маските за лице ми свършиха. Аз конкретно там купувам корейските маски, тъй като съм много доволна и много добре ми се отразява на кожата, но бяха изчерпани, затова взех тези двете. Тези са някакви нови, или поне аз не съм ги срещала до сега, но малко по-късно ще тествам една от двете и ще видим как ще се отрази на моята кожа, тъй като в предното видео ви бях разказала, че кожата ми е доста проблемна, доста мазна и не всички маски се отразяват добре на самата ми кожа. От DM също взех и такава една пила за ногти, тъй като вкъщи си правя сама маникюра и вече е време да го направя, но малко по-късно ще ви покажа. Купих и това безглутеново брауни, което вкъщи ни е много любимо, като аз при приготвянето добавям и орехи и без никакви подсладители, защото в самото брауни има кокосова захар и става не много сладко, но приятно на вкус и наистина, ако сте го пробвали, пробвайте го, наистина е уникално. След това минах и през Била, защото ми трябваха някои неща, като червена леща. Тази вечер ще готвя червена леща, взех няколко чушки, взех прясно мляко и след малко ще се включа, за да ви покажа как приготвям червената леща по турска рецепта, защото тя е много любима вкъщи. Ще направя браунито. Ето ме отново, включвам се, за да ви покажа как приготвям крем-супата от червена леща. Тук съм сложила червената леща, сложила съм малко вода и съм я сложила на котлона, за да се готви. Преди малко забравих да ви кажа, че също така минах и през Зоя и си взех едно парче торта, здравословна, безглутенова, без захар. Малинова се казваше, ето я. По-късно ще я пробвам и ще ви кажа дали са хубави тортите на Зоя, тъй като аз до сега оттам не съм купувала. Купувах от един магазин близо до мола,
Бях отворили една сладкарница с невероятни здравословни торти, но преди няколко дни го затвориха, не знам защо. Ходих там често, за да си купувам, защото наистина бяха много вкусни, много качествени, но го затвориха. Та сега ще пробвам тази малко по-късно и ще ви кажа дали си заслужават тортите от там. Сега другото нещо, което ще направя, ще приготвя браунито, като цялата смес изсипвам в една купа. Уха е невероятно и наистина става много хубаво брауни. Към браунито ще добавя 2 лъжици кокосово масло. Така. Аз не го разтопявам преди това, а той после при готвенето се... И към сместа добавям 200 мл прясно мляко, като аз взимам на Олимпус 3,7%. Около 200-220 мл слагам прясно мляко. И започвам да бъркам. Докато бъркате браунито, уха е невероятно на тахан. Аз много обичам тахан. В моя роден град има едно семейство, което произвеждат домашен тахан и наистина е невероятен. Та сега изключвам лещата, тъй като вече е готова почти. Та сега ще ви покажа как трябва да изглежда браунито. Ще го сложа в една касеролка, в една купичка, ще го сложа и ще го сложим да се пече. След като съм разбъркала сместа за браунито, ще добавя и малко зелена спирулина, тъй като зелената спирулина е доста полезна. И вземам орехи и започвам да ги слагам вътре. Като аз слагам малко повече, тъй като обичам. Не ги наситнявам много, защото ние обичаме да са малко по-едрички. Слагам доста орехи. Някои хора не обичат, но пък аз много обичам. И тук искам само да благодаря на Габи и на Краси, защото те са хората, които ни се снабдяват с орехи. И иначе трябва да купуваме от магазина. А те ни носят по няколко плитчета всяка година. И Габи ни ги поизчиства, тъй като нито аз, нито мъжа ми се занимаваме с това. Да, Габи, благодаря ти за орехите. Благодари ми на Краси. Добавила съм и орехите и сега присипвам сместа в тавичката, която ще пека. Винаги, когато правя браунито, се сещам за майка ми. Тя като правеше едно време кекси, винаги ми даваше купата да обирам суровата смес, защото много обичах. Май малко повече мазнинка съм сложила, ама няма нищо. Надявам се да се получи.
отново. Преди малко вечерях от супата крем супа от лещо, която направих. Получи се страхотно. Надявам се и мъжа ми да я хареса. Сега дойде време и да пробвам тортата, която закупих от Зоя. Ето я. Отдолу мисля, че това е шампастък, шоколад и кокосови стърготини. Мисля, че има и малини. Ето така изглежда. Изглежда много добре, между другото. Сега ще я пробвам, защото до сега не съм пробвала тортите на Зоя. Усеща се много вкуса на шоколада. Малините много е вкусна. Не е въобще сладка, но е невероятна. Наистина, ето вижте. Наистина е много вкусна. За пръв път взимам оттам торти, между другото, но ще продължавам да вземам, когато ми се дояде нещо сладичко, тъй като аз бях споменала, че съм с инсулинова резистентност и не ям никакви захари, но тази е божествена. Ако не сте ги пробвали тортите на Зоя и конкретно малиновата, невероятна. Наистина 10 от 10. Между другото, на мен много рядко нещо да ми хареса, но тази наистина е божествена. Препоръчвам ги. И това са гривните, които правя ръчна изработка от естествени камъни. Ако някоя ви хареса, може да поръчате, като ми пишете налично в моят TikTok профил или в Instagram. Има както и дамски, така и мъжки. Скоро ще пусна и мъжки гердани, които ще бъдат много красиви. Искам годеж да ми предложи. Здравейте от следващия ден. Вчера повече не съм снимала, след като вечерях, пуснах си ергена и се опънах на дивана, тъй като бях доста изморена и повече не ми се снимаше, не ми се правеше нищо. Днес станах към 11, оправих си ногтите, тъй като моите бяха вече за оправяне. И сега е горе-долу около 3, ще отида да се видя с една приятелка, ще хапнем някъде и ще ви снимам. Сложила съм дънки, спортно облечна и след малко тръгвам. Ще си сложа и любимия ми парфюм, който напоследък го обожавам. И ще се включа малко по-късно, за да видите къде ще хапнем, какво ще хапнем и какво всъщност ще правим.
Току-що се прибрах от мола, видях се с моята приятелка, вечеряхме в Хепи. Сега ще разходя малката Кая и така ще приключа влога. Надявам се видеото да ви е харесало и до скоро!